Япония е родината на бойното изкуство карате. Сега страната от далечния изток е в траур заради смъртоносните земетресения и цунамита и изтичането на радиация от един от атомните реактори. За състезаващите се в Бургас обаче в традиционния турнир по Шотокан, организиран от клуб Ронин и община Бургас, това остава на една страна. Никой обаче не забравя бащата на това бойно изкуство, японеца Гичин Фунакоши, чието портрет е неизменно закачен на турнирите от вътрешния и международния календар. Участници му от цялата страна като принос спортната проява да се наложи през годините и каратеките да обменят опит и умения има клуба домакин. По принцип акцентираме за работа с деца. Това е нашата идея, да можем да развиваме каратето сред подрастващите, да ги учим на добродетели, така. Докато големите заложиха повече на бойните умения, то на малките се падна да демонстрират техниката в спорта, на която са ги учили треньорите им в съответните школи. Неофициалното мото на турнира беше: децата, докато израстват, трябва да спортуват, за да не мислят за глупости.